chick came out. Oh, yeah, that's a good fight.
Doce. Şimdi düşünüyorum da giderken beni de alırsın. Olsanız o sevgiyi de bana
Aquilo que me
повече абитуриента и цялата фамилия. Мари Дешманинство. Айде! Ето си вера, нека сама не я. Ту си я победили, ама бегали. Сърбо Бокука, най-вече. Душманя, Радко, душманя, душманя. Да, колеги. Айде. Айде, на здраве. Бо душманя, мани зима, камаме, как имам, паре, паре, сами зимам, паре, са зима, мене, я ми зима. What?
колеги, аз тук на три поръчки избираме с поздравите. Почва се това наряването. Но ви не знам как ще бъде мелодичка. Една е тя, това е редоса. Зарена чъпна глава, това е ръбъбил. От спорни заедши, това е капитенчка. Но ви не знам какво да бъде. Как са мога?
И даваме думата вече на водещия. Има време до 4 часа. Мерси, Батмарине! Патроне! Така! За първи път съм ви пуснал в Огняно да играете толкова много. И ви направих кефа да си направите поръчки. Това е за първи път в село Огняново. Утре, алло. Утре да не чуя приказки, че не е било хубаво. Внимавайте много добре. Майките да си приберат децата от пътеките и да не ги прибираме ние. Щом трябва да се прибират. Така. Yeah.
Специално за Витереза. И за Мартина. Шо, германеца, докато дойде, айде диджей Гого да видим кой ще даде. Айде диджей Гого. Да, 10, 20, 30, 40, 50 на абитуриентите, нека да се живи и здрави. Айде, каква ще е поручката? По ваш избор. За диджей Гого е на поручка. Абел. Харизма, харизма, да, колеги, да, харизма! Хайде! Хайде, Хасани! Колеги, хоро! Хоро, колеги, айде! Личен поздрав от Чорбазиката! Thank you.
сестър Козари, да сте живи и здрави. Така, айде да ти видим парите сега, бабач. Айде първо да ти видим парите. Чакай да дой булката си, баба майка. Чакаме, чакаме булката на бабача. Като дой булката, един драмен... Значи, след бабача да се приготви... Сина му! А, така, тука следи при мен. Докато дой булката, бабача, драмен... Тя дойде вече, бе. Айде почнеш да играеш драмен иски. Дай първо парите, па тогава. Айде първо парите. Така, бабача подарява цялото семейство на бабача, подарява. Не на меч, аз ги пребера. Стария, нека да са живи и здрави. А, сина му още подарява. Още 100. Става 200 лева. Нека да са живи и здрави. А, още има. Айде, драма Лински, ако чак почнеш да вземем папарите. Айде. Специално за бабача и неговото семейство! Is that
Чело! Така, благодарим на гостите. Окей. Още една пара пристига за оркестъра. Специално за големия ми син, най-големия майстор Касапин. За него е братовчет и брат му Сарфождене. Айде музика. Да. Де Сарфождене.
50 евро! Нека да са живи и здрави! Така, специално за тях, за германците нещо! Бос! За Германия много специално! Има думата моето чудесна колежка Славка! Виждам! Айде, чакам жената!
Не моите, на Памука. Така. Хайде да видим какво подаря на абитуриента. Да ти е тази, прибира парите. Ива, къде е? Ива! Ива, къде е? Фани! Ива, да дойде също тук, чакам! Ива! Не помогна да шарята да дойде също тук! Така, айде да видим какво подаряваш. Така, 50, ао, камерата да снима, 50, 100, 150, 170, 190, 210, 230, 240, 260, нима паркера, 280, 290, 10 лева за музиката! Така, един поздрав за Памука и неговото семейство! А нека държим, баба! И ти за Аликандра, Гереси! Мадо Жерика, не Мадо Жерика, а Гарета и неговото семейство!
тебе са живи и здрави. Балут, ти и цялото семейство да сте живи и здрави. Айде, Врабец, айде, айде, ставай, ставай, ставай. Чекаме жалетеля Врабеца. Айде тук да дойде. През това време, докато тя дойде, имам гости, които не са минали от инката. Моля да заповядам. Заповядайте! Така, подарявам на абитуриента 100 лева от компанията от Инката! И още 50, 150 лева! Да са живи и здрави! Е, сега ще ми направим една поръчка, матка. Айде! Бе, нека същия кучек. Кандрал, обаче паладен тежък. Айде специално за групата от Инката!